Добро утро, драги мои съселени от нашето космическо село. Днес честният мошеник си зададе въпроса, може ли един глупак и мошеник да се молят и имат ли право да се молят за опрощение на извършените от нас грехове? Ами, очистването на едни грехове е свързано с очистването на пороците, които създават тези грехове, защото всъщност при нас има порочна практика нещата да се повтарят, потретват, почетвъртат. И тогава какъв е смисъл да се молиш за опрощаването на един грях, когато не премахваш причината, която поражда този грях? А очистването на тези порочни неща става с помощта на нашите действия. Какви действия може да извършва един глупав глупак като честния мошеник? Примерно, освен глупави, включително и молбата му може да бъде такава. Говорим за душа, обаче никой не знае какво е душа. Говориме за прошка, но поне сме прости, даже не знаем какво е прошка, защото сме прости, глуповати. Човешката, нашата душа, нашата, ако въобще имаме душа, се формира чрез деянията, които извършваме с телата си. И с нашите думи може да заблуждаваме всекиго във всичко, но душата, която е вътре в нас, вътре в нас, свидетелка на нашите лъжи, нашата глупост, никога не мога да излъжеме, защото ние сме прости и глупави. Включително и лъжите са ни такива прости и глупави. Като говорим за душа и за това, че имаме душа, трябва да знаете, че душата е нещо, което е свързано с Бога. Нали? Тази дума не е думата, а това, което стои зад думата. И нормално е да се запитаме, ако тази душа е на Бога, какво прави тя в нас, за да я мародерстваме с лъжи и... Само да ви кажа, тази заучен термин, че душата е свързана с така наречения Бог, независимо от нашите словесни тиради и излияния. Ние може да си говориме каквото искаме, но Wi-Fi-а между душата и Бога, не думата Бог, а това, което стои зад него, е независима. И затова душата страда. Ма ние защо страдаме? Защото нашите тъпи деяния, крадливи, лоши, завистливи, похотливи, се пренасят през душата. Къде? Там по Wi-Fi заминава и мисълта, мисленето, ако ние въобще имаме мислене, е предверието, това е хола, това е антрето на извършването на действията, а мисълта и душата не са едно и също нещо, защото мисленето идва от тука, а душата е тука и мисълта носи в себе си едно начало на постъпка, в което веднага е законспирирана последствието от тази мисъл и мисълта е една възможност. Възможност, ако тя идва от правилното място и върви по правилния път, да промениме това и да изтриеме някои от собствените си грехове, с които е пълен нашия грешен живот, защото живот, който е пълен с грешки, той е грешен. Каква ще бъде цената на изпитанието, наречено живот, ако резултата ни се определя само от думи, а не от действия и от мисли? Изхвърлен на брега
на собствените си усещания, тъпия глупак, честен мошеник, ви говори глупости, само не си помислите, че тези глупости могат да бъдат родени в главата на един мошеник. Те просто преминават през тая глава, излизат в пространството и ще продължа. Земята като планета не е свят на греховни мисли и постъпки. Тя за нас с природата си е мерило за хармония и красота заедно с природата си. И ние живеем в постоянно съприкосновение с тази природа и с тази красота, която за някой от нас е сурова и унищожава милиони, хиляди невинни. Ма невинни ли бе? Ма какви невинни тук на земята бе, на заточени същества, наречени хора? Но никой не говори за неразумността на хората, а продължаваме да действаме така. Ще ви кажа само, че някъде отсичат дърветата около шосетата, заради това, че дърветата били смъртното място на хора. Ма дървото ли блъсна колата или колата се блъсна в дървото? Ма какво е виновно дървото, за да отсечеш едно дърво, което е привлекателна цел и смисъл на тъпи, прости същества от цел глупогледец? Е? Толкова ли? Ето, ще ви дам пример, който може да го видите насякъде около себе си. Качвате се на планина и виждате там разни хижи, виждате там разни постройки, отивате на морето и виждате разни красиви постройки, построени на най-красивите места. И в един момент обаче става буря, става земетресение, хижите падат, идва прилив, постройката изчезва, става наводнение, както става тук в България или както става суша. И кой е виновен? Природата ли? Или този, който е навлязъл в тази природа и който е направил поредната туалетна някъде на високо в природата и който не се съобразява с природните закони. Земята е планета, която е подчинена на космически ритъм, на космически закони. А ние сме същества, които сме попаднали тук на Земята като извънземни 100% и които се опитваме да налагаме своите закони на Земята, но да подчиняваш природата и Земята на себе си едно. Виждате ли къде чукам? Почукайте се и вие там. Ей така. Защото едва ли вие, които сте много умни и образовани, може да произнесете подобна тирада, която произнася един глупав глупак от цел глупогледец, отвратен от самия себе си по някой път, за всичко това, което е постигнал и това, което е причинил на себе си и на околните си. Да опознаеме природата и да влеземе в нейния ритъм, за да не търпиме бедствията, които ни очакват. Това е единствения път, възможен, по който ние можем да оцелеем. Виждате, отивате на гробища. Отидете на гробища. Вижте там колко много не са оцеляли. Целта им е била грешна. Не са се прицелили както трябва и са станали жертва. Ние хората сме неспособни да влеземе в ритъма
на нашата планета и дори в ритъма на самите себе си. Страданията на честния мошеник показват и доказват точно това. И на какво високо равнище е нашия разум, след като не сме способни да влеземе в ритъма на самите себе си, в ритъма на планетата, на природата и дори да установиме хармония между отделните части на самия наш организъм, защото всяка една болест, там, която се лекува в болницата или с хапчета и с лекарства, е резултат от дисхармония на определени наши съставни части. Ма как мога да бъдеш щастлив, когато си атакуваш черния дроб с глупости, с тъпотии? Ма как мога да бъдеш щастлив, когато убиваш или заради тебе убиват животни и ти ги превръщаш в лайно? Ма как можеш, откъде ще дойде щастието, когато се храниш с нещастна храна? Ще ви задам само един въпрос. Недоволен се е житото. Недоволен жене житото. Недоволен мели житото. Недоволен пече хляба. Няма доволни от цялата тази история. Откъде и недоволен яде хляба, защото му бил скъп или защото бил лош или не знам си какво и не знам си какво. Вие, аз няма да ви питам какво е хляб. Ай, защото мене ще ви умотам в думите и в буквите, а вие сте много... Ма молите се, аз много честни мошеники, страшно интелигентен, ма то е страшно велико същество, което се дави в собствените си представи и е много щастлив в кавички да ви приказва подобни неща. Щях ли да приказвам подобни неща, ако аз съм едно щастливо същество, населяващо и осъдено тук да живее? Нужно ли е опрощение на нашите тъпи действия отвън, ако нашето опрощение се намира в нашите собствени ръце, в нашата собствена глава? И ние сме духовно скупени и ограничени същества, които не сме в състояние дори да промееме историята на човечеството, която е история на падения, история на провали, история на войни, история на убийства, история на тор, лайно. О! Няма защо да търсим истината. Истината е в нас. Истината е много грозна и неприятна. Истината е това, че ние сме изключително тъпи същества, които дори глупови същества, които дори не може да дойдеме при самите себе си. Нямаме краката. Как да ви го кажа? И днеска няма да съм на работа, защото си много щастлив да стоя тук и да медитирам. Действително, има моменти, в които медитацията като една въртележка ме качва някъде високо и ме вкарва някъде дълбоко. И виждате тези приказки, които ви ги приказвам, не могат да изтекат от устата на друг глупогледец. Но може ли един мошеник да ви прикава подобни идиотски? Откъде ги взима той? Откъде? Веднага ще ви кажа, че истината не я разнасят насам натам, нито върви по телефоните, по молефоните, нито по компютрите, нито по телевизията за телетата и за интелигентните глупогледци. Да пинем малко от чашата на Додо. Истината идва. И не идва.
При нея идват. При нея се стремиме да дойдеме, обаче се заобикаляме така, защото истината е много грозна и много тъпа. И само да ви кажа, че ние през нашата плът, пред нашата физика сме съединени с Земята. И тя рано или късно си взима съединението. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Поредният гроб, поредният роб, който сам копае гроба си. Къде? Тук на Земята. Драги мили мои съселени, отровен от самия себе си, а и от кого ли мога да бъда отровен, не прехвърлям вината за моите състояния върху моето семейство, бати семейството. Семейство. Нали? Бог няма семейство. Реално, Бог като няма семейство, няма и деца. Нали? Така че, това с нас е много интересно, като абсурд. Няма, защо да ви разшифровам всичката абсурд, което означава АП, изчезни, АБ. АБ, В, Г, Д, Е, Ж, З, Я, аре, я се разкарай от тук, бе. Аре, я, изчезни, бе, я, махай се от тук. АБ, на немски означава махни се от тук, АП, стани. Оттам пройде думата АП, борт, аборт. Оттам пройде думата АБ, карай да върви. С това днес ще приключа излиянията от дневника на честния мошеник, който горчиво си пие от горчивата чаша, подсладена с мед, нали, за не е толкова горчиво, и ви остава в размисъл, ей така, докато се блъскате в проблемите, които сме породили ние самите. Тъжно ми е, не мога да кажа, че ми е приятно да ви приказвам подобни неща. Живи и здрави, живи и здрави ви пожелавам, защото нито сме живи, нито сме здрави. Айде!